Здравейте хора, И Коста хора, аз съм Mundit.bg и днеска ще направим едно ревю на играта Gran Turismo 6. Играем я мултиплеер с моят приятел, който е до мен. Коста. И така. Аре, предложи някакъв Драк. Ето и даш. Добре, да видим какво ще правят тук. Не мога да карам. Така. Играта е готина и разкажи там някои повече неща за нея. Какво да кажа, яки графики има. Нуждаете се от PlayStation 3 за нея или ако я искате на компютър, трябва да си изтеглите емулатор за PlayStation 3 и оттам нататък вече се изтегли играта и става по този начин, но по-добре на PlayStation и телевизор с хубаво качество. Да. Сега ще покажем едно Нисанче, което съм стънингол по мой си вкус. Къде влязахме? И си го търкалям от не знам с колко хиляди километра вече. Тракшън на 0 тук. Сега правиш някакви настройки, предполагам. Не, само се направих автоматични скорости. Ето на нас. GT5 Mods. Как се пишеш ти? GT5 Mods Bob. И сега ще видите. Я покажи цялата кола. Сега не мога, защото е в пристъпа. На първа вдигам към 140 км в час. И ще видите. Сега тук е драк, нали? Като гледаме драк това. Така е писта. Да, писта в Сливен драк рейсинг. Ето е ключката. И фарите. Има клаксон. Вижте, даже чистачки мога да пусна. Имам си нитро. Да, напишем балък. Ще се създаваш ли с този? Той има същата кола като моята. Предполагам си тъпо моя по-зле. Или е по-хубаво. Не знам. После може и него да покажа. Ето го. Видите го? О, той има пак да пак. Аре, ала. Ти ли такова? Какъв е този призрак? Нещо като призрак е. То може да дадеш на пауза, иски. О, чакай малко. Какво ще да ти газ? О, куче. Гледай, нашия белия какво го прави. Розов. О, хакнате. Сакар. Качен си в YouTube. Как е? Качен в YouTube. И ние пак го минахме. Така е като лъжиш, като мамиш. Гледайте. 460 км, да. И 70 е по-лъжиш. Да. Сега ще на ти 80. Колко не е колата? 1120 на колко. Да. И сега ръчна би контра така. Внимай да ли се завъртиш? Браво на теб. Контрола на колата. Почти към 15 минути, мисля. Да му кача. Я се направи още едно такова и да пуснем нещо друго. Дрифт, например. Още една. Стана инцидент. Добре, ще спра за малко клипа и ще го пусна отново като сме джойнали в нов такова рум. Да. И довиждане. И здравейте хора! Отново сме тук и сега ще играем дрифт, нали? Да, ето. Дрифтинг. Сега да видим супричката как се представя. Сигурен ли си може да я управляваш? Да списта е стихията. А кажи какво правиш тук? Направих си ръчни скорости, защото ми е по-удобно за дрифт. Да. Защото автоматика постоянно ще ми включва някакви скорости, да ще ми прецаква само лошия дрифт. Го прави по-лош. Ние сме си и така супра. И не искам... Сме от България. Така малко интериора се губи.
казва колкото по-изработено. Тук така ли дрифтиш? Да. Там са... къде си ти това? Дрифта? Ко? Няма такива... Тото и не е за дрифт. Я дай цялата... Така, как ти е удобно да караш? Те не ме е особено удобно. Той не е професионалист това, да кажем. Всъщност може да се каже, че е, ма... Просто не съм играл играта от години да, се едно. Предложих му да снимаме и той се съгласи. Ще направим едно ревю, нали? След това... Не! I hate this car. Ще взема аз да нарежа клипа на тези неща. Филове. Така. Се надявам, че ще се вижда. Много светло. Малко да настъпя. Не. Прави дрифт, нали кажа, че си бог тук. Бокса, ама... Трябва да правя поне 2-3 обиколки. И загрявам. Ама тук бая загрях. Хай! Аре, що ти провали дрифта, бе? Пак тук сега ще потъни дрифта. Професионалист. Така. Играта откъде си я взете? От Технополис. Спирай клипа, че ми направо са нерви. Може. Ако искаш излез тук и да покажа, има ли някакви други види състезания, освен драки и дрифт? Тайм трайл има също. Има и това, ко беше? Синглплеери, фриран, много неща има. Има ли в мултиплеера друго, освен драки и дрифт? Да. Какво има? Тайм трайл и рейсинг просто. Я пусни едно рейсинг, че в тях съм добър. Добре. Моля да се опитам? Добре, с каква кола искаш обаче? Възможно някъде около 600 коня. Но ако имаш такива. Те моите всичките са над 1000 конски седмици. Всъщност имам някои други. Имаш ли някакъв Skyliner 34, 33, R32? Не, ако искаш ще купя. Ела нямам много пари. Ще видя какви брички имам тогас. Добре, ще спрем клипа, докато влезем в рум за състезание. И тук сме хора, избрахме си, нали, за състезания и сега искам някаква кола. Искаш ли този GT Roadster? Много е добра. Човек, 578 коня. Добре, хайде, него ще карам. Матовия, много е хубав. Само ще направим автоматик. Да, направим го на автоматик, защото няма да се справим просто. Ето, това е някакъв. Само за малко ще паузирам клипа, докато си разменим телефон. Така. Предполагам, че няма да е много трудно. Хайде де. Аре, андет. От четвърта една падна на втора нещо.
Има ли бола в това? Мисля, че няма. Няма. Леко се забих така. Може би сега ще свършат... О, колко ще мога да вдигна сега? Ако джойна. Що направи това? Излагаш се. Тъкно да дигна някаква скорост, пак се проваля. Виж това. Формула. Ти с каква е сега Volkswagen? Дай гази. Човек ти даш газ, ама се стържиш по мантинелата, ако искаш. Какво пише Red това? Bull. Добре, не мога да играя, изглежда. Няма никой повече да има мини, обещавам, ще с обиколка никой няма мини. Ще видим. То сгодих отвътре това. Ох, не. Какво беше това? Toyota Minolta. И така, хора, мисля... Сега това да е състезанието. И още какво има да кажеш за играта? Ако играете на комп, препоръчвам ви да вземете джойстик за PlayStation 3 и да го свържете към компютъра и тогава да играете, защото с клавиатура няма как да стане. Трябва да се играе с джойстик. Защото все пак тия символи, хикс, кръг, квадрат и триъгълник. Това какво беше? Red Bull? Ти как изхвърча? Има ли ръчно такава? Искам да дрифтя. Искаш да дрифтиш 4x4. Не сте има ли ръчно тук? Някакъв контрол? Има. Къде? Кръга ви! Кръга ли е ръчната? Ох. Разбрах къде е ръчната. Хандбрак, ма. Влезе в пит-стопа направо с сърчна. Питах се да направя някакъв дрифт това. Дай газ, той не може да кара. Да, това колата не може да кара. Защо се такова ще е по земята? Много нисък. Не сега ще се опитам да го мина. Само да го мина оня. Red Bull? Познае. Добре. Колко струва една такава? Играта струваше 120 лева, като беше първия ден на излизането. Но сега струва по-ефтина е. Към 70 лева може да се намери. От PlayStation Store. Може да се намери за толкова. Аз искам да кажа с Red Bull колата колко струва. 6 милиона някъде там. Значи, защо не си я купите, нали кажеш, си мога да. Защото имам такива 3-4 май. Red Bull? Да. Защо не ми дай да карам с Red Bull? Ти просто не пожела. И добре, хора, не сега мисля това да е клипа, чакай как се дава такова, да се гледа. Така, мисля това да е клипа, хора. Правя. И да, кажете ми ако искате ако искате да снимам на нея. И да, виждане.